Добре дошли в първият видеоурок на По света Сатанас. И сега искам да ви разкажа малко за моето прекрасно преживяване. След 9000 км полет, най-накрая стъпвам в Шанхай. Всичко е толкова различно. Въздухът, езикът, лицата, шумът, всичко е различно. Знаех, че ще бъде културен шок, но не знаех, че още на летището ще го усетя толкова силно, толкова явно. Хората са толкова различни. Атмосферата е толкова различна и приятна, бих казал. Ако някой ден дойдете в Шанхай или в Китай, подгответе се. Не просто с багаж, а с няколко малки, но важни неща. Кои са те? Първо си инсталирайте Holafly. Какво представлява Holafly? Това е интернет и VPN в едно. Без нея нямате шанс да използвате нито Facebook, нито Instagram, нито YouTube, дори и приложенията на Google и Google като цяло. Инсталирайте си също така и Didi, китайският Uber. Ефтино е, сигурно е и се плаща само онлайн. Аз имах тук една приятна случка, когато се качих в таксито и на спирката, която ме свали таксиметровия шофьор, ми каза, че трябва да полетя онлайн, но ми говореше на китайски. Аз тогава много не разбирах какво ми каза. Дадох му парички на ръка и се оказа, че това, което ми е казвало, е, че паричките се плащат единствено и само през приложението. Така че аз имах един приятен и забавен експириенс и то беше нощен експириенс. Другото нещо, което бих искал да споделя с вас е, че ако искате да си платите в магазина, да, може да платите в брой, но предимно китайците използват приложението Alipay, което е изключително удобно, или WeChat Pay. Без тях нямате шанс да си заплатите в Китай. Има някакъв, както ви казах, на места да плащате кеш, но това са малки изключения. Китай всъщност не те пита дали си готов, просто те поглъща. Това е самото начало. И както ви казах, сега е време и да се насладите на част от нощен Китай, може би и дневен Китай. Ще видите сами. Надявам се да ви хареса. Потопете се в първото видео и се надявам да се видим отново. Очаквайте следващите видеа по света Сатанас.